разбира се, и да чуем оценката на Меглена Кунева за това, което става в страната през последните на госпожа Кунева, а след това, разбира се, ще имате достатъчно възможности да поставите въпроси. Много аз разбирам, че верници са обикновено по-критични към времето, отколкото гостите на града. На мен специално Варна ми е харесвала винаги, и като вали, и като е слънчево. Извинявайте за малкото закъснение, но бяхме в едно важно за мен място. Това беше този дом, който вие верници добре познавате за хора с умствени увреждания. И това беше добър повод да видим как и докъде напредваме като общество. Защото ние сме толкова силни като общество, колкото е силна най-слабия човек от нас. Да, оценка къде сме, как вървим нататък е много важна, много необходима. Има редица проблеми, които сегашното управление не решава, не може да реши, но може да ги усложни. В моята платформа аз съм предложила няколко основни приоритети. Първият е икономиката, върховенството на закона, образование, култура и здравеопазване. Бих могла по всеки от тези области да кажа как виждам нещата, как виждам напредъка на страната през последните 2 години. Не можем да се похвалим, че преди 2 години сме живели особено добре. Но ако днес трябва да отговорим на въпроса по-добре ли живеем преди 2 години, моя и емпиричен отговор на базата на многото срещи, които имат, и отговора ми на базата на фактите, които искам да споделя с вас, е, че днес живеем по-зле. Всъщност това е основният въпрос, с отговора на който мерим една политика. По-добре ли живеем днес, отколкото живеем вчера? И това, че живеем днес по-зле, отколкото живеем вчера, не се дължи само на световната икономическа криза. Дължи се най-вече на това, че няма добро управление днес. Преди всичко никой не инвестира в България. Никой не инвестира отвън и никой не инвестира отвътре. Преките инвестиции в страната за първите 4 месеци на 2011 година са минус 62,5 милиона евро. Минус. И това е катастрофа за икономиката. Не само за икономиката ни, това е катастрофа за пенсионния ни фонд, за социалната политика, защото просто няма откъде да се вземат пари. Преките инвестиции са намалени наистина в цяла Европа с 38%. Но при нас те просто изчезнаха. От 9 милиарда евро през 2007 година, с това защото България е стабилна, предсказуема страна, влизаща в Европейския съюз, до минус 62,5 тази година. Това наистина е драматична разлика. Ние мерим влизането си в Европейския съюз през парите, които получаваме пряко като помощ от Европейската комисия. Но всъщност големите пари очакваме да дойдат за това, че ще има инвестиции, че ще има предсказуемост и свободно движение на капитали, хора, стоки, услуги, които са привлечени от българската икономика. Защо иначе имаме плосък данък, ако гоним инвеститорите? Работните места. Минус 250 хиляди. Приходите в бюджета намаляха с над 3 милиарда, а разходите се увеличиха. Средния и дребния бизнес дават много тревожни сигнали. Почти всички икономически обещания, с които тръгнахме преди 2 години, с които страната посрещна с надежда новото правителство, не само, че не са изпълнени, а точно обратното. Няма връщане на данък добавена стойност, жизнено важно за бизнеса, а обещаха ускорено връщане. Не намалиха социално-осигурителните тежести, даже нещо повече. Веднъж се увеличават, веднъж се връщат, веднъж се обещава едно, след това става друго. Имаш чувството, че няма посока, че не се знае, ако намаляваме или увеличаваме, за какво го правим. Ликвидира се резерва на НСОК. Половината от фискалния резерв изчезна.
тези трагични икономически резултати не може да се каже, че страната е направила стъпка напред по най-важния показател – изравняване живота на гражданите с средното ниво за Европейския съюз. Това няма как да се постигне без работа, няма как да се постигне без инвестиране в икономиката. Как окуражаваме бизнеса? Един ден казваме, че ще има биодизел, затова сей земеделецо, за да можеш да вложиш биогорива, това на което разчиташ в производството си. На следващия ден казваме, че няма да има биодизел. Какво правят тези хора с продукцията си? Къде отиват? Веднъж казваме, че ще развиваме енергия възобновяема и идват инвестиции и ние сме поели ангажимент чрез закон, най-висшата форма на стабилност в една държава, че сме поели ангажимент това да бъде политиката за следващите, даже десетилетия бих казала, това не са малко инвестиции. На следващия ден с лека ръка махаме всичко. Какво правят тези хора? Когато ме питат какъв е имиджа на България, това е имиджа на България. Ние влезнахме в Европейския съюз, за да бъдем предсказуем партньор, оттам ще дойдат парите. Предсказуем партньор за бизнеса, предсказуем партньор за личните планове на хората включително. По-нататък. Какво се случва с обещанието за справедливост и ред? Увеличи се източването на ДДС, увеличи се контрабандата. Събираемостта на ДДС спрямо крайното потребление падна с 10%, под 10% през първото тримесечие на 2011, а ставката е 20%. Нараства битовата престъпност. От по-късните полицейски акции вероятно ще се окажат успешни само единици. Индексът за възприятие на корупцията на Transparency International падна до най-ниските си нива през този век. Накратко, успехите в борбата с престъпността са мит, който фактите опровергават. Искам да кажа, че няма как да се преборим с престъпността, ако не стъпим на закона и ако не осъзнаем, че това, което Европа е дала като сигнал, правоохранителни органи, наистина не се изпълни със съдържание. Не можем да си прехвърляме топката на отговорност, двама министри в едно правителство на вътрешните работи и на правосъдието, да нямат общ поглед, да нямат екип за това как ще се справим с не само разкриването, но и доказването и осъждането на хората, нарушили закона. Злоупотребата с власт. Аз мисля, че е тревожно приемането на толкова много лобистки текстове при поправките в законите. Серия скандали по този повод. Излезнаха неопровергани скандални разкрития за търговия или злоупотреба с влияние, извършени от високопоставени хора. За да имаме доверие в институциите, в правителството, в Народното събрание, във всяка една институция, ние трябва наистина да получим отговор на това, което в публичното пространство продължава да остава без никаква реакция. Напоследък чух един израз, който ми се струва, че трябва да разшифроваме. Какво означава фасадна демокрация? Дали сме в тази ситуация? Понякога си мисля, че и фасадата вече е премахната. Подслушването и интернет следенето станаха масова практика. Незачитането на институциите, подценяването на Народното събрание, когато има един вод за обсъждане политиката на правителството, това дори не е фасадна демокрация. Това просто е липса на уважение, което дължат политиците на обществото. Това е арогантност и високомерие, което се просмуква, снижава стандартите и прави живота по-труден. Компетентността. Хора, които се оказаха без дипломи, управляваха милиарди. Ако се съди по това, което в момента виждаме в правосъдната система, в назначаването по познанство
на председател на Софийския градски съд, това явление се задълбочава. Как ще се преодолее некомпетентността, ако ние продължаваме толкова малко да влагаме в образованието? Мисля, че това е един от най-ниските относителни дялове на разходи за образование в света. Това е и липса на планиране, защото новия бюджет на Европейския съюз, който много малко се обсъжда, не залага толкова на друго за икономиката, а залага именно на образованието. Ако Европа ще печели, и ние като част от Европа ще печелим от услуги, финансови, туристически, интернет и ще печелим от високата добавена стойност на образованите хора. Това е силата на Европа. Ние никога няма да можем да произвеждаме толкова ефтино манифактура, колкото Китай, например. Ако ние сега не се включим в това, ние ще изпуснем следващия цикъл на ново икономическо развитие на Европа и това ще е катастрофално. Дори заетите с неквалифициран труд навън, извън България, го правят на по-високо ниво, правят го с технология, която в България не съществува. Тя може да дойде през образованието. Ако преди хората казваха на шега учи, за да не работиш, сега казват учи, за да можеш да отидеш да работиш навън. Така че въпросът с образованието е наистина много, много важен, много сериозен. Двойните стандарти в управлението. Когато говорим за справедливост, причината, заради която правителството на ГЕРБ дойде с толкова широка подкрепа, е много ерозирана. Да, отстраняването на посланици, които са били агенти на държавна сигурност, е факт като политика на това правителство. Но трябва ли те да бъдат в Министерството на вътрешните работи? Бивш високо поставен служител на държавна сигурност има дори в ръководството на ГЕРБ, въпреки че уставът на тази партия забранява това. Акцията Хеликоптер, чудесно, трябва да спазваме закона. Тогава защо Юлен и строежа в Пирин остават ненаказани? Защо можем да се борим балкон, а не можем да се борим и да изпълняваме един концесионен договор с всички възможности да бъде санкциониран? Аз мисля, че тези проблеми стоят открити, нерешени. Няма да променя начина, по който говоря, ако бъде избрана за президент. Аз ще продължавам да говоря истината. Аз мятам, че когато истината се подкрепя с факти, тя не е обидна. Тя е по-скоро приятелска. Тя е, за да могат нещата да бъдат поправени. Има неща, които трябва да кажем, добре, могат да продължат така, трябва да продължат така. Няма да говоря обаче за строителството на магистралите, защото за това много пъти е ставало дума. Нека да се концентрираме върху това, което не върви. И нека честно да си го кажем. Защото всяка една институция има един единствен критерий за своята ефективност. Резултат, и пак ще кажа, как живеят хората. Колко нови работни места, колко увеличение на заплатата, да и колко нови километри магистрала. Разбира се, всяко нещо, което започне едно или друго правителство, една или друга институция, трябва да има достатъчно устойчивост, за да се продължи по-нататък. Това всъщност е големия градеж на България. На институции, на общество и на духовност. Това са трите стълба, върху които искам да не просто да построя платформата си, а върху които искам да работя, за да може обществото да стане такова, каквото българите заслужаваме. Ти водиш, че ти ще кажеш как продължаваме нататък. На своите обиколки на страната, които тя вече няколко месеца осъществява, и също така да припомня, че през тези дни се сформира и варненската част на инициативния, които се включиха в тази инициатива, и да припомня на всички тук, че към момента инициативният комитет в цялата страна е вече над 200 човека. Надявам се, че съвсем скоро той ще надмине и следващата с доброволци, които наистина съвсем безкорисно и от сърце са се включили в кампанията.
Заповядайте сега за въпроси. Можете да се считате дарители на фона на национален мащаб, защото го отразявате. Това не го правим безплатно навсякъде. Бих казала, че съм ви